Здравейте, това е Healthy Morning. Вие сте с единствената здравна телевизия в родния ефир Код Health TV. Здравейте и от мен. Първият ни гост днес е много интересен. Светла Георгиева, тя е хранителен технолог и нейната професионална мисия е чрез продуктите, които създава, да помага на хората да се хранят по-здравословно, по-пълноценно и да бъдат по-близо до природата. Здравейте и добре дошли, госпожо Георгиева, в студиото на Healthy Morning. Благодаря ви, че сте с нас. Здравейте, много ми е приятно. Благодаря. Днес ще дадем някои много важни съвети за нашите зрители, нали така, как да се хранят пълноценно и ще представите своите продукти. Първо обаче ни кажете как сте, сблъскахте ли се с коронавируса до момента, вие или ваши близки? Ами, слава Богу, за сега още не. Но съм оптимистично настроена, че нещата вървят на по-добре. Дано наистина е така. Как гледате на ситуацията, как се отрази на семейството ви и затварянето, първото сега, второто? Ами, за никой не е приятно. Това нанесе някакви сътресения във всяко семейство, на всеки човек, така или иначе, но човек трябва да се опитва да се адаптира спрямо ситуацията, да прави каквото може да направи, за да си подобри здравословния статус. Ние често говорим, но като че ли в повечето случаи само на теория, че здравословното хранене е много важно. От всякъде има съвети за здравословно хранене. Кажете ни обаче защо храната е толкова необходима и начинът, по който се храним, е толкова важен, за да сме здрави. Ами аз мисля, че здравето не е функция само от храната. То зависи от доста неща. Бих казала, че може би емоционалният комфорт и психиката са не по-малко важни от храната, защото човек, аз обичам да казвам, и злато да яде, ако няма психоемоционален комфорт, това не е достатъчно. Разбира се, храната е на едно от първите места, също така движението, сънят, те са няколко факторите. По отношение на храната, вие се занимавате и препоръчвате здравословното и пълноценно хранене с ваши продукти, които по-късно ще покажем и ще ни разкажете. Но с какво е най-така полезно да се храни човек в такава пандемична обстановка според вас? Ами, предимно с природни храни. Храни, които са максимално изчистени, нямат изкуствени съставки, защото храната носи енергията на природата. И когато тя е максимално чиста, истинска и природна, тялото получава естествените вещества, от които има нужда, и оттам цялата хомеостаза на организма се възстановява, така да се каже. И все пак, кои са продуктите, които вие препоръчвате, за да бъдем по-здрави, за да повишим имунитета си, за да заздравим имунната си система? Ами, те са много продуктите. Може би растителните билки, плодове, зеленчуци, ядки, семена. И ние сме се постарали в нашите продукти да заложим на част от тях. Даже в момента подготвяме един нов продукт, така ще издам малко вътрешна информация. Той скоро ще излезе нещо като имунна бомба, така да се каже, който ще бъде по също стара рецепта, както са повечето ни продукти. Тоест ние се стараем да възобновяваме традициите, защото хората в древността много добре са знаели връзката на храната с природата и това как човек получава от нея енергия и виталност. Какво ще съдържа тази имунна бомба? Ще ни издадете ли или все още не? Не. Кажете ни за началото на своето начинание, откъде дойде тази идея? Защо решихте да помагате и на останалите с по-здравословен начин на живот? Ами идеята е възникнала всъщност с хората, с които работя, когато те са създали една биоградина с лешници и в последствие са решили да развият тази идея като храните, които произвеждат, да бъдат максимално изчистени, 100% натурални, без добавени никакви консерванти, отцветители, подсладители, ГМО, трансмазнини и така нататък. Храна, която е максимално близко до природата, български, малки български производители –
Тук целта е продукта да бъде неиндустриален, произвежда се в малки серии, за да бъде пресен. Целта не е да има дълга трайност, както повечето продукти на пазара. И идеята е той да се усвоява максимално пълноценно от човека. Та не ги ли превръща тези продукти малко в бутикови и достатъчно достъпни ли са до хората? Да, мисля, че са достатъчно достъпни. Тук идеята е да се постигне някакъв баланс между качество и цена. Нали, не да се гонят големи печалби. И да може продукта да е масово достъпен. Той се продава много в малки квартални магазини, за да бъде по-близо до масовия потребител. Вашата инициатива свързана ли е с това да се обърнем повече към родното производство? Определено. И по какъв начин? Определено да. Суровините, с които работим, са от български ферми изцяло. Черния бъз, който е суровината за този сироп, който е много добра имунна... как да кажа? Имуностимулант. Се добива от Стара планина, планински райони, чисти, другите плодове също, ядките. Другият ни така имуностимулиращ продукт, иновативен, е медът с шафран, който е много интересна комбинация и смятам доста успешна и вкусна, освен, нали, здравословна. Вие самите, във вашето семейство, преобладаващо с тези храни ли се храните, какво още има в асортимента, който предлагате? Ами, асортимента постоянно се допълва. Най-новият ни продукт е този шоколад, който е с лешници, където сме се опитали да произведем максимално близък продукт до това, което хората обичат и харесват, но сме махнали бялата захар, палмовите масла, т.е. заменили сме ги с здравословни алтернативи, за да може продуктът, аз лично с спокойствие го давам на семейството си и на всички хора, деца и така нататък. Откъде взимате съставките за създаването на продуктите? Само от български производители? И някои, примерно какао в България няма. Насно е, но се стараем да подбираме доставчиците си да бъдат максимално добри. Вие казахте шоколад, който се произвежда без бялата захар. Да. Същи ли е вкуса обаче? И харесва ли се на всички любители на обикновения шоколад? Мисля, да. Мисля, че успешно сме се справили. Шоколадът се доближава максимално до познатите обичани продукти на пазара, но в същото време е свободен от това, което не е окей. Според вас хранителната култура на българина повишава ли се? Според мен да. Хората се стараят все повече, повече четат, повече се интересуват, повече внимават. Нали, все още има какво да се желае, но има такава тенденция и тя нараства и аз много се радвам, че е така. А имат ли възможност, включително и финансово, да потърсят по-качествени, по-добри продукти, например, вашите, които се отличават от останалите в пазарната мрежа? То вече мрежа. Има и други продукти, като нашите, в смисъл такъв. Има вече доста български производители, които се стараят да произвеждат такива продукти, което е много добре и похвално. И аз мисля, че цените ни са в средния ценови сегмент, т.е. може да си го позволят хората. С кои качества бихте отличили вашите продукти от останалите производители? Ами, 100% натурални, здравословни, с максимално изчистени състав и близо до природата. От кой ваш продукт не бихте се лишила и защо? Ами, аз употребявам всичките ни продукти. Сега предстои да пуснем, да надградим, нали, гамата. Ще има лютеница, кьопол, все такива български
продукти, в които се стараем да дадем преемственост на старите български традиции, правим ги по стари рецепти, нали, искаме да е максимално, максимално домашен вкуса, така да се каже. А, може би като допълнение към предишния въпрос, но кое е най-търсеното сред вашите продукти? Кое най-много обича да си похапва българинът? Вашите впечатления какви са? Ами аз мисля, че сиропите, ние имаме доста богата гама сиропи, която постоянно се обогатява. Сиропите са много популярни, таханите са много популярни. Сега и шоколада, нали, се надяваме да стане популярен. Смятаме да пуснем и други вкусоти, сладки, нали, които пак да бъдат, нали, здравословна алтернатива на конвенционалните захарни изделия. Мисля, че всичко, което правим, не е, е масов продукт. Мисъл, не мога така да акцентирам кое е най. Всичките са добри. А взимствате ли идеи от други страни, да речем, когато правите нещо? Ми, аз лично като технолог и като хранителен специалист се интересувам от световните тенденции, но смятам, че новостите не винаги са добри. Съответно, не ги отхвърлям, но като че ли се стараеме да възродим, както казах, българските традиции. А може ли да ни разкажете малко повече за професията си, хранителен технолог? С какво точно се занимавате? Ами, най-общо казано, със създаване на нови продукти. Всичко това, което виждаме на масата, да, пред нас. Да, с контрол на качеството също така, нали, защото това е процес. Аз пропуснах да кажа, че процеса на производство се стараем да бъде максимално щадящ. Тоест, за да се запазят максимално ценните съставки. Също е една тема, която в последните години много се коментира, дали се запазват съставките в хранителните продукти. Питам ви, тъй като излезе едно ново проучване, интересно, от Европейската комисия, българите все по-малко хранителни продукти употребяват от началото на тази пандемия. Това изненадващо ли е за вас? Как мислите, след като все пак сме в изолация и все повече си стоим вкъщи? Все по-малко употребяват хранителни продукти. Тоест, хранят се по-малко. Явно, да. Мислите ли, че това е възможно и как си го обяснявате? Ми, честно казано, не знам за тази тенденция, но аз мисля, че ако човек се храни с пълноценна храна, той има нужда от по-малко количество. А много от индустриалните продукти съдържат така наречените празни или паразитни калории. Не знам дали е правилен термин, но това означава, че човек се храни, но тялото му също си изпитва глад. Той изяжда по-голямо количество храна и понеже той не му доставя необходимите микроелементи, витамини и ензими, тялото иска още и той яде повече като количество, в същото време това вече не е окей. Като хранителен технолог, кой е любимият ви продукт за работа и кой е така най-комплексният продукт? Аз лично с който сте работила? Шоколадо-фен, шоколадо-ман. Това беше една от причините да избера такава специалност. Много обичам шоколад, много обичам да се занимавам с шоколад. Това ми е на мен любимия продукт. А по отношение на полезността за човека? Ползите, които има шоколада, да речем. Шоколада има... Най-малкото приповдига настроението, да кажем. Да, шоколада има и богато съдържание. Специално по-тъмните шоколади. Аз съм фен на черния шоколад с по-високо съдържание на какао. Какаото, освен че има теобромин, който е алкалоид, който подобно на кофеина ободрява, дава така чувство за, както казахте вие, добро настроение, съдържа и магнезий, съдържа и доста други микроелементи, които антиоксиданти, които в същото време имат и други здравословни ползи. Знаем ли с какво се храним? Отново впечатленията ви като експерт в тази сфера. Ами, за съжаление, хората не винаги си дават сметка, защото ние сме заляти с реклами, лъскави опаковки, аромати, цветове. Производителите се стремят да направят продуктите си по-атрактивни, по-трайни, но това всъщност
скъсява, за съжаление, здравето и живота на хората. Интересува ли се потребителят обаче от това? Кои продукти, може би се връщаме и към началото на разговора ни, кои продукти са по-важни и по-добри за неговото здраве и кои не чак толкова? Или по-скоро критериите му са сведени и до цената, и до лъскавата реклама, както казвате? Ами да ви кажа, хората са на различно ниво на информираност, така да се каже. Голяма част от тях много четат етикетите, интересуват се. За съжаление, има и такива, които нямат тази хранителна култура и не се интересуват толкова. Но забелязвам, че през последните години тази тенденция се увеличава и хората все повече се интересуват с какво се хранят. Нещо да ни казахте, че очаквате някакъв продукт да пуснете под формата на имунобомба, нещо друго да ни разкажете за в бъдеще, какво смятате да изкарате на пазара, което е любопитно. Ами десертчета, защото хората обичат сладко, това не е тайна. Искаме да задоволим максимално потребителските търсения в тази сфера. Пожелаваме ви успехи, дано все повече хора избират българското, екологично, чистото и правилното хранене. И дано започнем да се интересуваме повече наистина с какво се храним. Много благодарим за участието ви в Healthy Morning. Светла Георгиева беше наш гост в тази част на предаването. И аз много благодаря. Благодарим ви. Ние продължаваме след малко. Останете с нас. Здравейте отново. Healthy Morning продължава. Останете с нас следващите минути за един много интересен разговор. Магдалена Ангелова е наш гост в студиото на Healthy Morning. Здравейте! Здравейте! Да кажем малко думи за вас. Клиничен психолог, основател на Емпатия, Център за психологично консултиране и обучение. За Магдалена Ангелова е ценно духовното и психическо пробуждане, за да се активира духовната мъдрост и личностното израстване и още в своята работа цели да извади хората от илюзорната им зона на комфорт, за да провокира осъзнаване и действие, с които хората да преодолеят страховете си. Отскоро Магия и наш колега в единствената здравна телевизия у нас. Тя ще помага на хората да се справят с ситуацията, да преодолеят себе си и да бъдат винаги позитивни. Гледайте психолог у дома с Магдалена Ангелова само по код Health TV. Здравей, Маги! Ще Здравей. Си говорим на ти. В началото правим оговорката, да говорим на ти. Благодаря за ти, да. Благодарим. Как си? Много съм добре. Вие как сте? И ние сме чудесно, добре. Особено след като има тук. Повече усмивки. Така е. По-трудно ли се да съм ви гост? По-трудно или по-лесно е от страната на интервюирания? Според мен и двете. Хем е и лесно, хем е и трудно. А така е устроен и света. Той има своите две лица. Но в едното се съдържа другото, така че ставаме цялостни по този начин. Разкажи ни малко по-подробно какво да очаквам от психолог у дома. Психолог у дома цели да провокираме едно замислене. Да се обърнем всички към психичната превенция. Да осъзнаем, че можем да си помогнем сами и да сме активни в личната отговорност. Лесно е да проектираме нашите нужди и очаквания върху другите, но това вече не е механизъм, който работи хармонично за нас. Вече е дошло едно разтърсващо време, което цели да ни обърне към това, кои сме ние всъщност, каква е нашата истина, какво тая в себе си, колко съм безсъзнателен и как да осветля повече себе си в това да стана осъзнат и да нося лична отговорност. Това е личната ни съдба все пак, нали? Ние сме творци на живота си. Като казваш разтърсващо време, ти или някой твой близък срещнахте ли се с COVID? Какво беше това преживяване, ако да? Да, това време поставя много сериозни изпитания и ни разтърсва на различни нива, защото имаме различни вълни. Първа вълна, втора вълна и сме изпитания на търпението и на това да можем да стане малко по-спокойно, за да се подкрепим сами себе си и така да подкрепим другите. Да, мои близки и познати са преминали през този проблем на COVID. Всеки го преживя по различен начин, но осъзнаването, за което те говорят, че
обръщат фокус върху по-малките неща, които са ценни, защото когато си помислиш, че си на прага да ти се случи нещо много лошо, започваш да забравяш за пропуските и липсите и обръщаш фокуса към радостта, което е свързано с това, което имам. И да не става по-благо за това, че имаме нещо около нас, което е по-ценно. Ти като психолог, как преценяваш всичката тази информация за заболяването, новините, които постоянно в 90% се говори само за това, как се отразяват на хората? Това не е нуждата от контрол. Ние сме интелектуални. И нашият интелектуален аз има нужда да познава неизвестното. И пада в един такъв капан на илюзията, че колкото повече предъвква неизвестното, толкова става то познато. Но когато потънеме в една бездна, която говори основно за поредната несигурност и така една кастрация, която ни се поставя в живота, да не може да излизаме, да се съобразяваме, да се оттегляме и да оставаме в една самота, попадаме в едно противоречие, че хем разбираме, че уж говорейки, повтаряйки, имаме някаква идея за контрол, че не става по-познато, но в същото време страха се увеличава заради увеличаването на незнанието. Тоест, когато расте кръга на познанието, расте и кръга на незнанието. Тоест, поставя също поредни въпроси, в които не можем да сме изцяло спокойни, защото не знаем каква изненада ни чака утре. Единственото, което можем да правим, е да успеем да си наложим да приемем реалността такава, каквато е като факт, без да осъждаме, без да се съпротивляваме на нея, без да се борим, без да продуцираме осъждане, гняв, защото така още повече лично душевно нараняваме себе си. Не може да се борим срещу нещо, което е много по-голямо от нас. Нали, някакси трябва да се смирим. Може би е време на едно смирение също, на състрадателност. Ставаме ли по-тревожни, когато чуваме всеки ден, например, данните за това колко души са заразени с коронавирус, колко са смъртните случаи, може би още по-лошо се отразява на нас? Няма как да не се покачи тази тревожност, да станем така дори депресивно ориентирани, да ни заливат повече негативни мисли. Когато чуваме това, няма как да не страдаме, защото си представяме смъртността, несигурността, загубите. И това ни поставя в едно лице да бъдем по-тъжни, но във всяка тъга може да открием някакъв урок и възможност за израстване. Защото няма само тъмнина. Във всяка тъмнина има достатъчно доза светлина, върху която да се уповаваме. Но всеки сам трябва да я намери къде е тази светлина. В семейството, в децата, в знанията, в постиженията, в вярата, в чудесата, които могат да се случват. Все пак коледният звънец на дядо Коледа вече се чува, наближава. Нека да отворим сърцата си за това да бъдем по-доброжелателни и да вярваме в възможностите да творим добро. Децата, не мислиш ли, че ще бъдат така едни от най-засегнатите, предвид, че сега учат онлайн от къщи, нямат контакти, нямат социален, нормален детски живот, това постоянно гледане на лаптоп и компютри, седенето вкъщи, на тях не би ли се отразило най-много? Да, децата са изключително уязвими в този момент. Макар и зад маската им на радостта, че са си вкъщи и могат малко да се скриват от обучението по техните си палави механизми, децата са изложени на опасност от това, което чуват и от това, което не чуват, но ние излъчваме като един страх и несигурност, блокирано дълбоко в себе си. Децата се сблъскват с една ситуация, в която ние възрастните, като авторитети, губим позиция на сигурност и на устойчивост и не виждат обзети от
една голяма тревога и ние самите не знаем какво да правим с нея, което няма как да не покачи тревожността в децата или да остави някакъв белег. Защото те се притесняват децата за това, което се случва с нас. И те виждат нашето безпокойство, че не може да го овладеем. И ние се притесняваме за нашите родители да не ги загубим. Няма как тези мисли за загуби да не повлияват на децата, но те са по-малките и няма как те да заговорят ясно за този отпечатък. Просто ще стане видим по-нататък. Наистина е много нужно в този момент да разговаряме с децата, че се появява нещо, от което ние самите се страхуваме като възрастни. Че се появява някакъв вирус, който още не е ясно по какъв начин и как се развива, но вече имаме все повече познания и знания за това. Че не можем да имаме винаги контрол над всичко и това понякога не плаши, но можем да бъдем достатъчно съобразителни и отговорни да използваме малки методи, за да си помагаме. И децата много добре могат да разбират как да спазват нужните граници от хигиена, които ние да им обясним, макар че те обичат да пропускат тези навици. Също така да им обясним, че самите ние се чувстваме понякога по-слаби в тази ситуация, но ще намерим всички заедно сила, за да излезем от тази ситуация и да се справим. Да им покажем, че можем в такъв труден момент да се обръщаме към нещо, което има позитив за това, което вие казвате. Позитива да си благодарим, да си споделим за хубавите спомени. Децата забравят хубавите спомени. Те остават фиксирани в травмата и това, което сме отказали, го помнят. Това, което сме ги наранили, това, с което сме ги обидели, това, което не сме изпълнили, това, с което сме прекалили. Когато тонът ни е бил по-обиждащ спрямо тях, когато нещо не сме били в кондиция. А сега е хубаво да обръщаме фокус за това да запазим позитивните спомени, да имаме такъв път към миналото за ресурс. И може да играем повече с децата на настолни игри. Ние вече въведахме такива, но аз пък от играта на дарт вече ме заболя лакътил и стана тенис лакът. Няма негативен проблем. Ефект върху възрастните играта с децата. Може ли, агресията да бъде проява на тази тревожност, за която говориш? Защото не само в България, за съжаление в световен мащаб се появиха данни за увеличаване на насилието вкъщи. Има, за съжаление, дори смъртни случаи. Да, сега може би малко е по-притиснато и насилието и агресията излизат на повърхността, но те са присъствали още преди да започне този проблем с COVID. Ние сме, според мен, доста изгубени, чисто човешки, и много добре влязахме в това да бъдем едни материални потребители, и да се привържаме толкова силно към всичко, което притежаваме и да придобиваме такива възможности, но забравихме да се обръщаме към нашата душевност и да ставаме екологични към болковото ни емоционално тяло. Никой не иска да влиза в своя психичен, тъмен, плашещ клер, откъдето бродят много лични сенки, много травми, защото всеки иска да се научи как да избягва тревожността и да не влиза в слабостта на себе си, но ако не преминем оттам, ще имаме симптоми. Симптомите не са само телесни, те могат да бъдат и ситуативни. Тоест, агресията може да бъде един от тези симптоми. А защо се страхуваме толкова много да влизаме в тези си страхове? Личи ли, когато един човек е преминал през този момент и когато не е? Ние, може би, до последният си дъх ще има какво да отработваме в нашето психично и все с нещо в себе си ще се запознаваме. Така че нека да не сме в илюзията, че можем да изчистим всичко сега. Но това е пък и интересният път. Няма да ни е скучен и многопластовете ни същности ще се проявяват. Ученето плаши ни, защото нещо, което не познаваме добре, не е да можем да го пипнем, да го опознаем по този начин. Влизането в емоциите е нашата оголена интимност.
там, където сме изключително уязвими, защото до голяма степен носим историята от детството. Тоест, когато сме били малки, сме били в най-големи страхове и уязвимости, когато сме се чувствали заплашени да загубим любовта на авторитетите или когато не сме били чути по нуждата, по която детето е заявявало себе си. Така че тази изгубеност може би се наслагва във времето, но въпросът е какво правим вече в позицията на възрастен, защото в края на краищата ние сме възрастни, но в нас винаги ще живее по едно дете. За какво най-често те търсят хората? И най-честите съвети, които даваш? Търсят ме всеки с неговата си болка. За партньорските отношения, за конфликтите в двойката. В момента още повече са обострени отношенията в партнирането, защото твърде много влязахме в темата да имаме дефицит на любов. Тази любов, която е свързана с нуждата. Аз се нуждая от теб и съм зависим. Но това не е цялостна и здравословна любов и тя е свързана с това, че аз предавам себе си като отговорност на другия. А другия не е отговорен за нас по този начин, по който сякаш да се превърне в родител на нас. Но има какво да учим в нежният език, в извинението, което да си даваме един на друг, към това да си признаваме какви са ни нашите страхове и слабости, да поставяме ясни граници, да можем да назоваваме емоцията си, да можем да поискаме за какво бих могъл да те помоля, как да си приемаме различностите, защото ние не можем да сме си еднакви и ние ще се сблъскваме с нашите различности и трябва да се учим на тази толерантност. Да ставаме пълноценни вътрешно в себе си означава аз да не смятам, че съм нещастна за това, че ти не си се променил, за това, че ти не ми даваш, за това, че ти не използваш тези думи. Много е така наивно да мислим, че с едно ти обвинение нещата могат да станат здравословни в общуването. Ще се избием, оставайки ето в затворена ситуация, ти. И така идва ясното нараняване и с обиди, и с физическо нараняване, което нали, ескалира, когато останем дълго време заедно. Т.е. ние не сме се познавали себе си достатъчно добре, но не сме били и партниращи в двойката по този начин, по който говоря партниращи. Винаги ми е било любопитно дали за българина стана традиционно или поне нормално да се обръща към услугите на психолог, защото на Запад, като че ли всеки си има по един поне. Там са свързани с здравната каса. Тук само психиатрите са към каста, а ние не сме, ние се водим като лукс. Това ли е обяснението? Еми така с доза хумор да го кажа, но смятам, че хората все повече се обръщат към нашата помощ. Разбират, че имат нужда от повече знание за себе си, за психичното и са готови да се доверят. Така че за мен в годините наблюдавам отваряне към нашата услуга. И който преживее един такъв процес на консултиране и терапия, разбира неговата полезност. Но не трябва да се срамуваме, че стигаме до такава помощ или подкрепа, защото абсолютно всеки един от нас се нуждае от такава. Ще ни разкажеш ли за така, някой случай, който наистина ти е направил голямо впечатление в практиката? Кой е най-шокиращият, примерно, пациент за теб? Нека да не използваме най-шокиращия. Така сега, като ми задавате въпроса, не се сещам за някой, който така да ми... Най-странният проблем, за който си чувал, да ти го задам така въпрос. Странен проблем. Аз вече толкова ми се изкривило моето психично, че всичко ми се струва странно. Да. А покрай пандемията повече хора започнаха ли да се обръщат към теб? Да, в момента да. Все повече хора се обръщат, търсят и то от всякаква възраст. А другото, което ми прави впечатление, е, че хора над 50 и над 60
все по-активни стават, особено над 60-те, наистина от самотата и от загубата на своите партньори вече изпитват още по-голяма нужда да разговарят с някой, да се чувстват чути, да се чувстват приети, да бъдат чути, така да има един обмен, който да се случва през приемането и сърцето. Те наистина имат нужда, тези, които са над 60, да се чувстват повече подкрепени. Според теб, да разбирам, че страха от неизвестното и самотата са едни от основните неща. И страх от неизвестното, да, и самотата. И загубите, където ни нараняват егото, защото започваме да трябва да се съобразяваме с тези загуби, а не винаги успяваме да ги приемем, а почваме да се гневим, да се осъждаме и така не си помагаме, увеличаваме по този начин болката. Ако ние не приемаме настоящето, увеличаваме страданието. Ако ние се борим срещу това, което сме загубили и не можем да го върнем, ние само ще останем в непозволението да приемем загубата и тя физически и реално вече да я няма, тя остава да ни преследва психически, емоционално. Така че сами си правим доста неприятни процеси. В момента какви са твоите наблюдения в предпразнично настроение ли сме или по-скоро в така наречената предновогодишна депресия? Не бих искала да говоря, че сме в депресия. Да, да не сме. Силно се надявам да не сме. Но виждам много плюсове. Хората по-рано се украсиха елхите в къщи и по-рано поканиха празника в домовете си. Сложиха си светлини, отцветиха си го, т.е. направиха си по-цветна реалността. Присъстваме повече в връзката с децата и с семейството, така че повече внимание си обръщаме, иначе сме по-заети и все сме навън да гоним кариера, задачи и други ангажименти. Сега прекарваме повече време заедно. Можем да си разказваме много неща и си разказваме. Гледаме снимки, може да гледаме снимки и да си спомняме откъде сме минали, какво се е случило и всеки да сподели себе си. Измисляме и някакви нови игри, които могат да изглеждат странни на пръв поглед, нали, като ние лазим по земята, замеряме се с някакви топки, правим се провокация да си измисляме различни правила, детето да се сърди, таткото да се сърди уш на ушким, после да си правим някакви скришни неща, нали, така да се забавляваме заедно. Така че аз виждам, че и другите го правят и това дава възможност да се захраним в близостта. Също така да оценим какво наистина имаме и смятам, че хората го оценяват какво наистина имат. И това е изключително полезен урок според мен, защото забравихме. А дано да сме почнали повече да си благодарим на себе си и на другите, защото до сега виждахме само как нещо ни липсва и не е окей, но надявам се вече да виждаме колко доброта и хубави неща сме си дали. И че не сме сами, най-важното. Каза да благодарим, поне отиваме към края на този хубав и приятен разговор с теб. Би ли направила някакво кратко пожелание и няколко кратки съвета за предстоящите празници? Което бих така предложила, е може да си напише всеки едно писмо към живота. Какво искам да кажа на живота? Какво виждам аз от живота? И какво искам да случа от тук нататък в живота си? Всеки се да даде отговорност за връзката с живота. След това да напишем до близките си за какво сме им благодарни, с какво се гордеем с тях, кой най-хубав спомен пазим в сърцето си и защо ги уважаваме толкова силно. Дори и понякога да сме се наранили, ние можем да уважаваме и да обичаме. И да дадем тези писма до сърцата на тези наши близки, за да ги захраним през погледа на целостта на обичта ни. И да го направим с намерението
да се погрижа. Тоест да се погрижа за любовта. Да се смеем повече. Може да си пускаме коледни филми. Ние сме на такава вълна. Направили сме си списък. Сядаме, разбира се, спорим дали да е анимационен или игрален, но сме си направили разпределение, за да доволим и детето, и нас, възрастните. Така че коледни филми, повече смях, да си правим топъл шоколад и чай, да сядаме заедно, да се прегърнем. Както видяхме, нали, снимката на доктора, който прегърна възрастният пациент в страх и в самота, обиколи целия свят, което какво означава като едно колективно нарцистично огледало? Забравили сме да се прегръщаме, така че да сме състрадателни. Да си даваме прегръдки на приемане и да си кажем наистина, не си сам. Имаш ме и мен. Думи, които наистина имат дълбочина. Всеки ще си го усети в сърцето. Страхотни послания и много благодарим за това гостуване. Благодаря. Да припомним на зрителите да гледат Психолог у дома. Да. Магдалена Ангелов, само по Кот Хелт ТВ. Благодарим, Маги. Това беше и краят на днешната Healthy Morning. Бъдете живи и здрави и приятен ден. Довиждане, до нови срещи.